Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как да си изплетете ето такава гривничка, как да я съедините и заедно и като изплетете тази гривничка, ще усвоите въздушната бримка. Така, първо ще ви трябва кука, ето такава. Аз плета с кука 4,5 мм. Ще ви трябва и прежа. Сега. Тук съм подготвила една мостричка, която обаче ще я разплета, за да ви покажа всичко от начало. Малко тук се е запънала малко от прежата, защото има малко възъл, така че ще го отрежем. Така. Първо ни трябва началната бримка. Най-лесно е ето тази начална бримка да направим. Сега ще ви я покажа и бавно. Така. Увивате около пръста. Ето така. Ето. Хващате и двете. Ето тук. Хващате ги. И ето това голямото, дето продължава към кълбото, го провираме отзад през дупчицата. Ето така. Сега пускаме и издърпваме. За да провериме дали ни е вярно, малко го разширяваме, ето така дърпаме. И сега трябва да провериме дали то се мърда. Вижте сега. Ще дръпна ето това, големия конец. Виждате ли как се свива? Сега ще дръпна малкия конец. Не мърда. Ако се получи така при вас, значи е правилно. Ако не, прегледайте пак. Сега слагаме куката вътре, както видяхме. Стягаме. И сега ще се научиме на ето тази бринка. Виждате ли? Въздушна бринка. Като тя се прави ето така. Взимаме куката, ето така я държим. Не така, не така. Ето така. И сега слагаме куката ето така. Виждате ли? И сега я захващаме цък. Ето отново показвам. Даже ще приближа. Значи, куката минава зад конеца. След това плъзгаме леко, докато самата кука, ето тук, виждате ли? Докато самата кукичка захване конеца. След това заедно с куката се издърпва и самия конец през миналата бримка. Може да ви отнеме малко време, това няма проблем. И на мене отначало не го разбирах. Ето отново. Куката минава отзад, захваща конеца и го придърпва. Ето сега аз ще плета мъничко. И ето това ще се получи. Така, извинявайте, за малко трябваше да спра кадъра. Така. Всички тези стъпки, то не са много де, правиме въздушни бримки, докато ни хареса дължината. Зависи дали ще правиме пръстенче или гривничка. Аз ви уча на гривничка, но ако искате, можете да си направите и пръстенче. То не е по-различно, просто го правите по-късичко. Ето, примерно, ето, отново ви показвам въздушната бримка. Ето, така. Ето вече примерно колко е дълго. И сега си увиваме самата гривничка. Това. Увиваме си гривната. Може да е малко по-голяма. Няма проблем. Някои предпочитат сега да си отрежат конеца и да го зашият. Но аз предпочитам. Намираме си тук първата бримка. Ето това. И
провираме куката. След което, сега може малко да ви стане сложно. Виждате ли? Значи, ето погледнете. Сега тук ще имаме две ушета. Това е края на гривната, а това е началото. Това е конеца, който е дълъг. Това нещо после ще се отреже, така че него си го дръжте. Така. Сега, за да съедините гривната, трябва отново да тръгнете да правите въздушна бримка. Ето така. Провирате отново през ушето, през което бръкнахте и сега пак имате две ушета. И сега това, вече не намятате, ами ето това, го провирате и през второто уше. Това се нарича залепена бримка. И общо взето, по този начин си правите гривничка, като след това, за да може да не ви се разплете, правите още една въздушна бримка. Ето така. Сък. И сега взимате си ножица, режете не много конец. Ето така, късичко. Така. Ще се получат ето такива двечки. Ето я гривничката, ето такива две ще се получат. И сега ще отида да взема една игла. Секунда. Ето тук донесох две губерки се наричат. Губерки са иглите за плетене. Ето това е метално, а това е пластмасово. Като това е с малко по-малко уше, а това е доста по-голямо. На мен ми е по-удобно с тази, като трябва да внимавате, защото повечето някои губерки будат, някои не будат. Сега, най-вероятно, знаете как се вдява конец. Ето. Тук е по-лесно да вденете конеца, защото ушето е доста по-голямо. Да, ама аз принципно не мога да вдявам конец, така че сега ще гледате как се мъча. Вденах го. Тук може малко така да ви се разпердушини, няма проблем. Сега, как да направим така, че този конец да не стърчи? Нека малко ви остане и сега. Иглата преминава през една от бримките. И сега вие преценявате. Можете да я издърпате, след това да проверете през втората бримка, но аз правя така. Провирам, но не издърпвам. Ами, е така, както е тук отзад иглата. Сега малко издърпвам и провирам и през втората бримка. След това, примерно, през третата. И вече тогава издърпвам конеца. Ето така. И вече сме го прибрали. Да, стърчи, но сега, ако искате, можете да продължите да го прибирате. Ако искате, можете да не го прибирате. Ето така. Прибрахме единия конец. Сега ще приберем и втория. Така, аз прибрах и втория конец. Но ако не ви се занимава да прибирате конци или ако нямате губерки, можете просто да завържете двата конеца. Както са ви двата конеца, връзвате един възел, след това още един и просто режете и двата конеца. И да, ето така се прави една гривничка. След това си я навирате или я подарявате на някого. Надявам се това да ви е помогнало.